На площи, засети с пшеница и царевица в землището на плевенското село Ралево, видяхме действието на няколко приложени хербицида и фунгицида. Вижте и вие тяхната ефикасност в борбата с плевелите и болестите. Надежно опазени земеделски култури се виждат на това поле, защото тук си е казала думата целенасочената растителна защита с утвърдени и по-нови препарати. Последната иновация на Дюпон е в новата SHIX технология. Това е формулация, която работи в посока много по-стабилен да бъде разтвора, много по-бързо да се разтваря в пръскачката самите продукти, да няма оттайки, много по-лесно да се разбърква и съответно едно от голямото предимство да е стабилен разтвор. Какво може да се види при пшеницата? Липса на плевели благодарение на ефекта на добре познатите Гран-Стар и Лорен. Към тях тази година се е присъединил и Гран-Стар Супер, който е в процес на регистрация. Явор Стефанов съобщи, че е излезнала регистрацията на новия хербицид Алай Макс, който е комбинация от двете активни вещества – трибенурон и метсулфурон. Важните неща за внасяне на Алай Макс в пшеница е дозата. Тя е 3,5 грама, като времето на внасяне от вретенене до изкласяване може, но е важно фазата на плевелите. От 2 до 4 лист на широколистните плевели. Гран-Стар е класиката в растителната защита, казват агрономите, но подчертават, че е важен не само хербицидният ефект, но и селективността към културата. А точно този хербицид има меко действие, като другите му предимства са, че може да се внесе от фаза на вретенене почти до изкласяване на пшеницата и унищожава над 40 икономически важни плевели. На това поле, заедно с Гран-Стар, в доза 1,5 грама на декар е внесен и Алерт, в доза 80 мл за справяне с болестите. Допълнително фунгицидът удължава вегетацията на пшеницата, което води до висок добив. На опитното поле в село Ралево се изпитва ефектът и на фунгицида Каризма и на новите продукти Аканто Плюс и Талендо. Участниците в открития полски ден видяха също как е опазена царевицата от плевели. На първо място е заложено на хербицида Базис, казва Явор Стефанов. Това е най-ранният ни продукт, който го препоръчваме за внасяне на царевицата от 3 до 5 лист. И в тази фаза самата царевица залага своите репродуктивни огъни. Точно тогава тя има нужда да се освободи от конкуренцията на плевелите. Заради това ние препоръчваме внасянето на хербицида Базис, 2,5 грама е дозата, плюс 0,2% тренд. Тази година изведохме опити, които показват усилване на хербицидния ефект чрез добавяне към работния разтвор на амониева селитра. 300 грама на декар препоръчваме с комбинация с Базис и ефектът е показателен. Другият продукт, който агрономите препоръчват, е Титус Плюс, който решава проблема с житните и широколистните плевели в царевицата. Това е чистача в полето, както се казва. Все повече хора виждат неговото действие и го предпочитат. Дозата е 30,7 в фаза от 3 до 6 лист, поради наличието на дикамба, до 6 лист е внасянето на препарата Титус Плюс. В тежка година като тази виждаме, че има и вторично заплевеляване. Точно в такива моменти Дюпон предлага решения за тях и това е продукта Кордус. Той е комбинация от две активни вещества, римсулфурон и никосулфурон, което позволява решение за унищожаване на едногодишни житни, на многогодишни житни, както и на някои широколистни плевели в царевицата и позволява по-късно внасяне. Продукта може да се вкарва от 3 до 8 лист на царевицата. Следващата година при борбата с плевелите в царевицата ще се разчита и на продуктите Принципал и Принципал Дуо, които също са с новата SHIX формулация, уточни Явор Стефанов.